Веднага започна да нанасям на окото. Не, бягай, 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 бягай оттам. Здравейте, Рай беше тук, подивял, изгоних го, защото на няколко пъти се оплете в кабелите и щеш да се обеси. Това сме сами, но след малко може да почне да мяука коте. Не знам как съм озаглавила това видео, но днес ще следвам съветите на едно истинско бюти гуру. Знаете, че аз този термин доста често съм го споменавала в канала ми и то така шеговито описвайки себе си като едно анти-бюти гуру, защото аз наистина нямам никакви познания в сферата на грима, просто ми е интересно да се гримирам, харесва ми да пробвам различни продукти, но изобщо съм далече от професионалист и повечето неща съм ги научила онлайн, гледайки видеята на други хора, които разбират много повече от мен. И реших в това видео да си поканя гост, а именно Меди Христова, която е професионален гримьор. С нея си пишем от доста дълго време, тя гледа видеята ми и започна да ми праща едни много сладки гласови съобщения в Instagram, да ми дава съвети, кое и как да нанасям, че не го нанасям правилно, да ми правиш забележки, но по много сладък начин, да ми дава наистина една много добра обратна връзка и една градивна критика. И от нея съм научила много неща. И ми е много интересно да си комуникирам с нея. И след като качих видеото, в което тествам фондите на Estée Lauder, който е с матиращ ефект, т.е. изсушава кожата, нанасям го около зоната на очите. Аз така нанасям всички фондите, въпреки че Меди ми е казва и преди да не ги нанасям около очите, защото всички фондите, които ползвам аз, са матиращи, а матиращите фондите не трябва да се нанасят върху очите и около зоната на очите, защото изсушават нежната ни кожа, а тя трябва да се хидратира вместо да се изсушава, защото така се появят бръчки, финни линии и изобщо не е хубаво, само че аз продължих да го правя. Тя ми писа, пак да ми направи забележка и аз си казах, не, всички тези неща аз трябва да ги предам на хората. Първо, че аз явно не схващам, забравям това, което ми е казала, свикнала съм да си нанася продукти по един начин и това, което тя ми казва, аз не го практикувам, просто изслушам съобщението и съм някаква, да, следващия. Затова я помолих да ми прати различни клипчета с трикове и съвети от един професионален гримьор, които аз сега ще следвам пред камера. И си обещавам, че следвам от тук нататък и няма да правя повече глупави грешки. Надявам се това видео да е полезно много от вас, защото много от нещата съм чувала, но така пренабрегвам, а други изобщо не съм чувала и не знаех и мисля, че ще са изключително полезни нейните съвети. Малко повече за мен, тя е професионален гримьор, завършила е всъщност музикално училище, работила е в Англия. В Англия се прибира преди около няколко години, тъй като забременява там, ражда малкия си син, за който в момента се грижи. Въпреки че вазът си майка си е работа на пълен работен ден, тя успява да намери време да качва видеа и постове в Facebook и Instagram страницата си, като е доста по-активна в Instagram, затова ще оставя линк към Instagram профила и отдолу. Много често дава съвети в сторита. И всъщност на пръв поглед, когато видите снимките, тя е доста екстравагантна. Грим визите, които прави, са доста екстравагантни. Аз си признавам, дано не ми се обидиш, Меди, като ще го казвам, но си признавам, че първи път, като си видях снимките, си казах, ох, това ще е някаква много такава надута жена, сега ще ми прави някакви страшни забележки. Такава ми изглеждаше, се едно супер много разбира, надута с един такъв екстравагантен грим и си викам, оф, дай да чуя сега какво ще ми каже. Всъщност тя се оказа толкова сладка, толкова добричка, такава душичка, с един много успокояващ глас. Аз страшно много я харесвам. Уважавам това, което прави. Доверявам се на мнението ѝ за това и сега ще ви оставя да изгледате едно кратко видео, в което тя ви се представя, като ще ви пускам и малки откази от видеата, които ми парати тя, за да покажа в това видео. Здравейте всички, добре дошли в канала на Тони. За тези от вас, които не ме познават, аз се казвам Меди Христова и съм професионален гримьор. Днес съм тук, предполагам вече Тони ви е обяснила, за да ви дам някои съвети като професионален гримьор, които да улеснят вашата работа при гримирането, както и да ви покажа и разкажа за някои трикчета, които значително ще улеснят работата ви, когато се гримирате и ще направят гримът ви освен по-красив, то и много по-дълготраен, а и много продукти със сигурност има, които мислите, че не работят за вас, но аз днес ще ви разкрия някои тайни, с които ще видите, че понякога самия метод или инструмент на работа е много важен, за да заработи съответният продукт за нас. Това е Меди, а сега ще започнем да следваме нейните съвети. Главно ще преразказвам това, което тя ми каза и ще включвам и нея от време на време. Между другото, днес работим с естествена слънчева светлина. Затова, ако има някаква промяна в светлината, да знаете. Просто според мен по този начин се виждат най-добре продуктите. Днес е и мрачно времето, затова не мисля, че имаме кой знае каква. Мисля, че имаме кой знае какви изменения в светлината. Много говоря, интрото стана 100 000 часа. Първата и най-важна стъпка в постигането на красива грим визия е грижата за кожата. Хубаво е да хидратираме кожата. Независимо каква е тя, суха, смесена, мазна, акнетична, всяка кожа има нужда от хидратация. Ето аз съм просто пример, имам смесена.
на кожа, на места мазна, на места сука, но винаги хидратирам кожата си. Това препоръчва и Меди, винаги преди да започнете да нанасяте грим, да нанесете слънцезащита, околоочен крем и грижа за кожата. Тази грижа няма общо с основата за лице. Аз, това беше един въпрос, който може би малко глупав, но питах ако ще използвам хидратиращ крем, след това мога ли да използвам матираща основа и тя ми каза разбира се, че аз нямам обаче основа за грим. Знаете ли колко много продукти ми трябваха за това видео и се опитвах да ги намеря и четки и продукти и нямам. И сигурно се чуете как. Това е защото всеки път, когато снимам едно видео, след това се срещам с приятели и познати семейство и им казвам взимайте всичко, аз не мога постоянно да има толкова много продукти в нас, затова няма много неща. Ето нямам основа, но имам грижа за кожата. Не знам дали сте гледали видеото, в което тествам продукти на Руми Илиева. Аз изключително много ги харесвам и ви препоръчвам ето този крем за хидратация, революционния крем. В момента обаче тествам продукти на Nivea от новата им серия Hydra Boost, като ще влизам в кампания с тях платена. Още не съм в тази кампания, но преди това искам да използвам продуктите им. Използвам ето този Boosting Serum. 20 секунден серум, който озарява и хидратира кожата. Всички продукти са с чиста хиалуронова киселина. Така, и ще го нанеса върху кожата, като ще ви покажа как Меди ми каза, че е хубаво да нанасяте матиращите основи. Има най-различни основи, с които се постигат различни ефекти. В случая ще си поговорим за матиращата основа, която най-често хората ползват, тъй като повечето от нас страдат от разширени пори и искаме да ги прикрием, да ги затворим. Затова се използват матиращи основи, които прикриват, затварят порите, свиват порите, всъщност е по-правилна дума. Ето аз, например, сега нанасям серума, ето по този начин, върху лицето си. Така изнасям и нагоре, поне така съм свикнала аз да нанасям грижата за кожата. Това обаче, което Меди ми каза е, че с матиращите основи е хубаво да ги нанасяте отгоре надолу. Сега ще си взема още малко от серума и ще го нанеса по този начин, за да видите, тъй като нямам основа да ви покажа. Взимам и нанасям надолу, по този начин порите се свиват, ето така. Всъщност движението е ето това, отгоре надолу, за да се нанесе правилно матираща основа. Меди ми спомена, че е хубаво да ексфолираме кожата преди важни събития, ден преди, например, да отидем на някое важно събитие, като сватба, бал ни предстои, да ни снимат или просто искаме кожата ни да изглежда добре, за нещо, на което ще присъстваме, е добре да ексфолираме кожата един ден преди това и да не експериментираме с нови продукти, за да заложим на нещо, което знаем, че си заслужава и се отразява добре на нашата кожа. Околошната грижа е също нещо задължително. Аз продължавам да си ползвам околошния крем на Руми. Като ще ви покажа и как се препоръчва да се нанасят тези кремове. Това е нещо, което аз знам и правя по принцип. Просто от съвсем скоро започнах да използвам околоочен крем толкова редовно. Хубаво е да нанасяте грижата за около очите с безимения пръст, тъй като той е най-безсилният слабак. Да, просто наистина той е най-слабия и по този начин движението е възможно най-леко и нежно. И така с безимения пръст, с потупващи движения. Между другото, не знам дали знаете, но аз имам, как се казваше? Освен, че съм късогледа и не виждам надалече, също така има астигматизъм. Тези вас, които имат астигматизъм, знаят какво е, но много често едното ми око отива на посока, която не е правилна. Затова винаги много ме е страх, когато гледам нагоре във вида, дали не изглеждам кривогледа, защото съм на моменти. Да, по принцип следващата стъпка след грижата за кожата на лицето би била основата. В случая аз нямам основа, но ви показах как трябва да я нанесете. Тя служи като щит, предпазна бариера, която да предпази кожата ви от запушване на порите и влизане на всякакви гадури в нея. Пропускаме тази стъпка в случая и преминаваме към фондиотена, като аз ще използвам моя любим фондиотен на Катрис. И сега ще ви дам някои съвета от Меди. В случая аз имам два цвята на фондиотена на Катрис, тъй като нито един не е моя, поради някаква причина Катрис в Европа не внася всички цветове на този фондиотен. Фондиотен има супер много цветове. Секунда. Майка ми пак смисъл. Ало, снимаме видео. Важно ли? Какво? А, да, чух я сутринта, тя ще ходи на педикюр днес. Съжалявам, мама. Това, което да кажа е, че ви разбирам, ако не си намирате точно вашия цвят от Катрис, тъй като просто предлагат много малко цветове. Аз също в момента не съм нито един от моите обикновени цветове, не знам, някакси съм фанал малко тен. И смесвам цвят 020 и 010, това е нещо, което ме ги препоръчва. Ако сте си закупили фондиотен онлайн или на място и просто не сте или да си нацелите цвета, може да го смесите с по-светъл или по-тъмен фондиотен, който имате. Аз я попитах относно консистенциите на фондиотените. В случая аз съм късметлика, че имам два различни цвята от един и същи фондиотен,
Но ако нямате, не знам как ще се сместят консистенциите, дали няма да стане някакъв проблем. И тя каза, че е малко проба грешка, трябва да видите и да пробвате. Аз ето така смесвам и разбъркам с пипетата. Също така, ако сте с суха кожа и поради някаква причина сте си взели неправилния фонютен за вас, защото ако сте с суха кожа, не е добре да използвате матиращи фонютени, както този на Estée Lauder и този на Catrice. В случай обаче, че сте се подвели по нечие мнение, например моето, тъй като аз винаги казвам, нали, каква е моята кожа, но много често хората пренабрегват това, че аз препоръчвам продукт за моята кожа и си казват, ей, продукт е хубав, ще проработи и за мен. Кажем, взели сте си фонютен по моя или по на някой друг препоръка и просто чули хубави отзиви за фонютена, само че сте с суха кожа. А това е матиращ фондютен. Няма нужда да го изхвърляте. Меди казва, че съвсем спокойно може просто да смесите фондютена с малко масло. Такова масло, което има за цел да хидратира кожата. Аз мога да ви препоръчам това на Руми. Да, не случайно го взех при мен. Аз няма да смесвам, защото аз нямам суха кожа, но иначе може да смесите с някакво такова масло. Това е пюга на Руми и е страхотно серум всъщност. Така, относно фондютените, много е важно с какво ще ги нанесем. В случая, тъй като фондютена на Catrice е много покривен фондютен и не е лек, ще го нанасям с навлажнена гъба за грим. Използвам тази на Real Techniques. Но Меди каза, че за леки фондютени, течни фондютени с много лека текстура или бибикремове отново с много лека текстура, е добре да ги нанасяте с четка за фондютен, като не препоръчва плоски четки, защото каза, че с тях трудно би могъл да работи един непрофесионалист правилно. Препоръчва пухкави четки за нанасяне на фондютен. Нейната любима е на Зоева. Ще изобразя на екрана, ще я питам да препоръча и някакви други. О, не! Ето, аз ви казвам, това е просто някакъв навик. Веднага започвам да нанасям на окото. Не, бягай. Бягай оттам. Чувате ли котката как реве? Казвам ви, че реве. Виждате ли, просто забравям какво ми се говори. Така, нанасяме внимателно фондютена навсякъде, но не и около очите. Тук малко сгафихме, но ще се престорим, че не сме. Тази котка няма да престане да реве. Да, за фондютените, като този на Catrice и на Estée Lauder, по-гъсти фондютени, с по-покривно, такова тежки фондютени ги нарича тя, е добре да използвате напоена гъба, защото по този начин продукта не се всмуква в гъбата, когато тя е суха, попива всичко, а в случая е попила голяма част вода и затова няма да измуча продукта. И тая котка сега ще реве половин час. Няма да стана да го пусна. Няма пък той да ми казва какво да правя. А, сигурно се забелязва, между другото, че тук има много голяма пъпка. Меди има съвети за прикриване на много големи червени пъпки като тази. На всички нас не се е случвало да имаме някоя ужасна пъпка, която просто не можем по никакъв начин да прикрием. Аз, например, в момента имам такава, която, повярвайте ми, без грим изглежда много по-зле, отколкото е в момента. Как може да прикриете една много червена пъпка, която имате върху лицето си? Например, фондютена не винаги я прикрива, колкото и да е покривен. Коректора също понякога не успява да го направи. Това, което може да направите, е следното. Вземете си един зелен на цвят коректор. Нанесете първо зеления цвят върху въпросната пъпка, след това нанесете фондютен. Ще видите огромна разлика, тъй като зеления цвят неутрализира червенините и по този начин вие буквално я скривате. Нанасяйки отгоре и фондютен, просто може да сте сигурни, че вече нямате пъпка или поне никой не знае, че е там. В случай аз нямам зелен коректор или нещо. Така, време е да нанесем нещо и в зоната около очите. В случая аз ще използвам коректор, ще използвам ето този на Catrice One Drop Coverage. Това, което каза Меди, е, че ако използвате BB крем или хидратиращ фондютен, разбира се, може да го нанесете около очите. Пак казва, че не препоръчва, каза, че е ултимативно, трябва да си използвате коректора за зоната около очите, но в никакъв случай матиращ фондютен не трябва да използвате, както какъв и тонка. За нас не на коректор е добре да използвате четчица или гъба. Аз ще използвам гъба. Това е вече в стаята, дами и господа, всички може да сме спокойни. Само да не започнеш да правиш глупости, рай. Не са малко коректори върху пъпчицата, което нямаше да е толкова зле, ако не я бях изтискала. А, ето, трик или по-скоро съвет от Меди за тези от вас, които имат много финни линии около очите и бръчици. Не е добре да използвате пудра. Много често в една възраст нагоре вече, в която влизам и аз, жените имаме доста повече бръчици ето тук под очите, като например в моят случай това е главно заради това, че аз съм винаги усмихната и тези мимики, които постоянно правя, няма как да не се отразят върху кожата на лицето ми и да не ми се получат някакви линии. Ето и в момента виждате, че аз мигъв, който се усмихна, тук веднага ми се получават разни бръчици.
което е много лошо за грима ми, защото постоянно ми се събира там. Много често пък, когато фиксирам с пудра, си придавам някоя годинка отгоре, защото зоната много ми се изсушава. В такъв случай мога да ви посъветвам следното. Когато нанесете коректор, преди да сте фиксирали с пудра, всъщност за жените, които имат доста бръчки под очите, дори не ви съветвам да използвате пудра, защото тя също отнема от влагата. Да, нанасяте коректор и ако според вас той е доста сух и ви се събира много, може да капнете от същото олио, което преди това ви препоръчах за фондюте. Просто капвате една капчета тук, една капчета тук и разнасяте леко. Не я натискаме и не я дърпаме. Просто леко потупваме ето по този начин, като топлината на пръстът ни ще спомогне това продуктът много лесно да се абсорбира към кожата, да се разнесе и олиото пък ще допринесе за това да хидратира зоната и ще видите каква разлика ще има тогава коректорът под очите ви. Ние нямаме такъв проблем, за сега егенето още не ни е достигнало. Сега ще нанеса пудра, ще използвам ето тази палитра, която е на Sephora, винаги казвам и двете, застраховам. Тази палитра е много хубава, между другото. Както разбрахте, аз раздавам всичко на секундата и това е нещо, което никога няма да раздам, защото много я харесвам. Тук имаме, между другото, пудра, която ми се струва по-лека от моята Loose Powder на ZAO. Меди каза, че пресованите пудри в повечето случаи са по-леки, затова ще използваме такава пресована. И нанасяме пудрата с потупващи движения. Тискаме пудрата, за да може да се запечата продукта. Трябва да нанасим още пудра по лицето, защото сега ще нанесем още един течен продукт. Това е нещо, което знам, предполагам и много от вас знаят, но ще го кажа. Първо винаги се започва с течните продукти, като фондютен, коректор, ако имате някакъв кремообразен руж. И след това се продължава с прахообразните, а не обратното. Ако сложите течен продукт върху прахообразен, стане малата си трак. Не случайно няма да минавам към пудрата още, защото искам да пробвам един трик, който отново научих от Меди, който е, ако нямате руж, да използвате червило. Взимате си червило, чийто цвят харесвате и ви се струва окей за руж. Аз ще използвам това на The Body Shop в цвят 430 и списато му на екрана. Нанасим го върху ръката си така. Взимате си гъбата за грим, взимате малко от червилото и нанасяте. О, да! Работи. Естествено, че работи. Не знам, защо си изненадам, но внимавате, ружа, нека да не прекалявам с него. Нямам навика да използвам руж, но мисля, че ми добре ми седи, като използвам руж. Мисля, че на много хора добре ми седи. Така, не прекаляваме, не прекалявам. Меди ми каза да не прекалявам, затова съм внимателна да не прекалявам. Също така си миете често гъбите. Това не е нужда да казвам, но да. Защото сега по тази гъба ще има и червило, и фондютен, и коректор, и какво ли не. Мисля, защото си използвам тази палитра. Май не казах. Вам, не знам, трик, съвет, как да го нарека. Ако нямате много време или пък нямате продукти, по-добре вземете една палитра, която има всичко. Палитра за всички. Имаме контуриращ продукт, хайлайтер, пудра, руш. Това започваме сега с контуриращия продукт или бронзант. Меди каза, че може да контурирате и с бронзант, както аз правя. Просто бронзантите са в по-топли цветове, по-тона е различен. Тук за бронзанта ще съм много внимателна. Той съвет Меди ми го дава и преди. Намирате скулата си, така ако искате я пипнете. Това ми е скулата. На мен аз от така шишкави буски не мога да напипам много. Ето това е, това е, напипвам я. И нанасяте бронзанта върху нея. Ето така ще нанасяме със все такива май движения, за движението няма питък, но мисля, че това са. Не трябва да пада под скулата, защото не изглежда добре. Ако случайно нанесете продукт под скулата, след това може да бършите с четката ви за пудра или с бюти блендера. Не бюти блендер, гъбата за грим. Защото всички му викат бюти блендер, като бюти блендер е марката, а не наименуването на продукта. Така да ще сляза малко по-надолу нарочно, за да ви демонстрираме така. Изчиствате, за да са още по издадени скулите. В случай аз не знам дали ми харесва тази много рязка. Да, затова ще прелея още повече. Понякога даже като ми идва в повече на мен бронзанта, е така потушавам огъня. Правим също и от другата страна. Просто толкова съм свикнала да нанасим, нали, бронзант е така както ми падне, че много рядко спирам така да се концентрирам и да внимавам точно къде го нанасям. И много често съм сигурна, че отива точно там, където не трябва, под скулата. Но всичко е въпрос на навики, въпрос на това да сте внимателни и да се сещате. Нанасям и на другите места, където обикновено бих нанесла. Така, продължаваме там с хайлайтера, който се нанася на най-издадените високи части на лицето. Това уж го знам, мисля, че го правя правилно, но да видим. Пак ще използвам хайлайтер от тази палитра над скулата, най-високата част на носа, която за мен е ето тук. Ако искате да стесните носа и тук, горната част на устните, под вещите. И ето тук също каза, където не нанася много. Жълто кожата ми, че изглежда много добре, не знам дали си въобразявам, но когато по-осъзнато нанасях бронзанта и внимавах къде, мисля, че седи по-добре. Кажете ми в коментарите. Сега ще нанеса и молив върху устните. Използваме този на Maybelline Brow Satin, се казва. Той е нов. Също много ми харесва. Получих го като PR пратка. Дадох
на сестра ми, на майка ми. И аз не го отворих. Сестра ми вика, право ли си от том олив? Много е хубав. И благодаря на сестра ми го ползвам и наистина е хубав. Трик за вежди, който ми каза Меди. Първо, ако си вземете продукт, който е с малко по-тъмен цвят, не се пресняйте, може да го изсветлите. Убедена съм, че освен че сте бъркали цвета на фондите на сиви, се е случило да сбъркате и цвета на продукта за вежди, който си купувате и да си купите много по-тъмен цвят, отколкото всъщност ви е необходим на вас. И сега ще ви кажа как може да накарате този продукт да работи за вас. Сега ще кажа, че това е невъзможно, но всъщност не е така, много е лесно. Взимате от въпросния продукт, който вече ви е много тъмен, но няма да го фърляме. Нанасяте го, след което взимате от коректор, който преди малко сте използвали за под очите. Едно известно количество от него слагате на ръката си и взимате четка, например има еднократни за спирала или ако вече имате фиксиращ гел за вежди, топвате в коректора и нанасяте, като по този начин хем срезвате много добре веждите си, хем изсветлявате цвета. И накрая взимате пудра и фиксирате коректор, който вече сте нанесли върху веждите. Така, освен че значително ще изсветлите цветът, вие и много добре ще фиксирате вашите вежди. А иначе ми каза, че целта в грима е да отворите окото. Тоест, така да върви нагоре. И с веждите каза, че това е тренд, който върви сега в TikTok. Аз не гледам много TikTok. Но много хора скубят веждите си ето тук в края на веждата, за да може те да изглеждат все едно отиват ето така нагоре, вместо да вървят надолу. В случай аз нямам сега да отида да си скуба веждите, но може да последвам този съвет. Тази част така да ви липсва и да изглежда, че веждата ви отива така нагоре, т.е. изнася и дърпва окото. Тя си дръпна кожата, ето така ми показва. Ето така. Мали разлика? Май да. После що не ставам за бюти гуру? Кой ще ме приеме мен на сериозно? Аз нямам трик за веждите да ви кажа мой личен. Винаги гледам да ги срезвам добре. Гледам да не са прекалено очертани, защото не мога много така красиво да ги очертавам. И колкото повече се опитвам да им придам някаква перфектна форма, толкова по-изкуствени изглеждат. За сенки на очите не сме коментирали нито за очна линия. Според мен това може да си едно цяло друго видео, защото там сенките мен не са ми силната страна. В случая ние ще се придържаме към използването на една палитра за всичко и ще взема малко от контуриращият продукт. И ще го нанеса над сгъвката, свивката на окото. За спирала също не говорихме. Това тук нямам съвети. Знам, че много хора си извиват предварително миглите. Аз не го правя, защото ме мързи. Не се сещам. Нямам време. Просто гледам да използвам достатъчно хубава спирала. Гледам така в корените понякога да масажирам, да втърквам. Много често се размазва. Това е един трик, който Меди сподели, който аз го знам. Ако случайно се нацапате с спирала, докато я нанасяте и тя е още мокра, течна. Не дейте да бързате да я махнете от кожата си, да кажем кихате. Спиралата се озовава под окото. Не дейте да търкате с ръка. Изчакайте да засъхне напълно. Дайте и 5 минути. И след това просто с нокът може да я така изчопкате и тя ще се оторони. И последно един трик за устните, който аз съм ви показвала, който потвърдих, че е окей да се прави заедно с Меди, питах я. Нанасите някакъв гланс, случая ще използвам много неутрално червило, което не е матово, не е ван. Това е нещо, което правя много често. Първо ще ви кажа за трика на Меди, преди ви покажа моя трик. Сещам се за един трик, който може да удължи живота на червилото върху устните ви. Като, например, има много жени, които не харесват да използват матовите червила, защото ги усещат по-дехидратиращи върху устните им. В този случай ви препоръчвам, когато си нанесете обикновено стик червило, което не е матово, да направите следното. Отново прибягваме към салфетките и туалетната хартия. Целувате буквално салфетката и така върху нея вие ще оставите този мазен слой от червилото, а върху устните ви ще остане само пигмента и цвета на червилото, като по този начин ще го направите много по-дълготрайно, като отнемете това омазняване, което е на най-горния слой на устните ви. А моя трик е да нанесете гланц или някакво такова неутрално лепкаво червило. След това да си направите вие сами червило. Аз ще използвам пак тук сенки на Sephora, пак друга палитра. Ще използвам цвета Pulse, който е някакво бордо. Взимам си плоска четка и така потупвам пусните. Четката може така и да очертаете, толкова съм концентрирана. Ето така и си имате цвят червило, само че не е червило, а са сенки за очи. Знам, че много от вас го правят този трик, но да ви го покажа пак. И така имате матово червило. И последният съвет, който мога да ви предам от името на Меди е, ако кожата ви се омазнява, имате много мазна кожа, като моята, или да използвате специални листчета за омазняване, такива blotting paper, или ако нямате, не е задължително да си купувате. Всяка от нас има салфетка или туалетна хартия, имаме достъп до такива продукти. В средата на деня или вече към края на деня, когато имате омазняване по кожата, взимате парче от салфетката или туалетната хартия и просто
Ето така го натискате и тя ето така ми показва с ръка. На една страна просто го натискате и отлепяте веднага. По този начин само омазняването се просмуква в салфетката и грима ви остава непокътнат и така може да издържите още няколко часа с същия грим. Това са всички неща. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, много ще се радвам да ми оставите в коментарите вашите мнения, за да знам дали да правя и такива видеа за в бъдеще. Мога да каня и други професионалисти, тъй като аз от много неща не разбирам, а мога да се науча и може да използвам платформата си, за да стигне тази полезна информация до вас. Затова, ако имате някакви други идеи, може да ми ги споделите. Аз мисля с удоволствие да поканя Меди отново да направим още едно такова видео, само че то да е изцяло концентрирано върху грима на очите, очна линия, например, мали, тогава ще стане много клепане. Ако искате да подкрепите Меди, ще оставя всички линкове към социалните им мрежи и как да я последвате и да я намерите отдолу в описанието. Отидете, харесайте постовете и пишете и съобщение. Тя наистина е страхотна, заслужава внимание, защото е страхотен професионалист и е много-много мила и добра. Ако видеото ви харесало, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам нови видеа. Ако не ме следвате и мен в Instagram или Facebook и TikTok, може да го направите и тези линкове са отдолу в описанието. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!